Давай бе, карай бе. Маломерен тристан апартамент. Италиански балато. Воля ви към първата спалня, бъде детската стая. Не, защо детска? Тук е специална ламперия, иберийска ламперия. Тук има декорация, това е от нашия дизайнер. Той е французин. Това е стаята за възрастни. Тя идва със специално отбран гледка. Има гледка към гората. Осветителните тела са чисто нова японска технология. Тя се води Invisible. Той е напълно Invisible. Изобщо пода ти не мърда. Пода не мърда. Тук ще правим плочки, защото иначе ще мирише. Да, лека по лека вече потегляме към Айтос, къде ще вземем дървения материал. Не знаем точно къде ще го съберем, но трябва да го съберем. По закон се дава, че до 1,5 м може да излезе. Тъй като имаме гради до 5 метра, буса е 3,94, но ще ги изкараме отвън, ще вържем вратите и потегляме. Безопасността е, както виждате, на ниво. Това е било близко да падне от буса. Започваме разтоварването. Ето там. Идвам, не бутай, идвам. Здравейте, момчета, млади, красиви. Момичета ги няма още. Аз ще че предния път си казал, че много ти било харесало. Честно, да. Като съм прибрал вкъщи, жената вика липва. Викам, не жена. Аз за колко тебе? Ти беше малко гамма. Не го искаме да. Бори се, бе, бори се. До утре по-на кафе. Да си кажа. Здравейте, хора. Какво става, Мише? Къде отиваме сега? Втори ден. Както? Point 17. Отиваме на Созопол, там да чака при гарата, взели сме прав ъгъл от по-специалния. Нали? Сега отиваме и започваме лека по лека за верандата. Даже не лека по лека, ми ударна. Ударна започваме, да. Хубаво, виждаме се там. Преди да започнем да строим верандата, първо шлайфаме дървото, за да махнем всички неравности. После го режем точно по размер, защото всеки милиметър тук е от значение. След това идва ред на маслото. С него покриваме дървените гради и ребра, за да ги предпази от напукване и дървояди. То попива дълбоко в материала и го прави устойчив. Освен това е и по-евтинийка. Това направо стана махагон, това нещо. Я ми да я правя. Браво на децата. Браво, добри деца. Тя ме е кривата част, аз... Пак ще е крива. Това и аз съм. А не така. Понеж, отървах малко. Дърпай. Смело. Гледай. Кови. Нали искаш да ковеш? Искам много. Ай, кови. Се попада на нас на 5. Кажи сега какво се случва. Слагаме покрива. Това не е покрив. Покрива. Това е основа на покрив. Какво се биеш? Бавно, но славно, да не приключва. Михе, какво става? Докъде сме, бе? Докъде сме? Я чакай. Ти почти имаш покрив, бе. Това е някакси отвор за звездица. Малка мечка, голяма мечка, средна мечка. Ще направихме основите. Какво стана шипките отгоре и да сложат покрив да се крепат? Да, толкова. И после... Бахте колко висок стана покрива. Ние можем да го затворим горето, не е нужно до края да е Не знам, ще видим как ще. Проблема не бе, може да го смотрим. С тентата ще е проблем. Защо? Защото тентата като се включи отгоре до долу, то сигурно няма тента. Може да не отгоре до долу. Ами тук то трябва да отгоре, че се фаща за нищо. Може с ламперия да се фане. Айде после ще има заболя ръката. Бай. Какво правиш? Хапваме, след тежък ден, много работа. Ай! Лека вечер. Айде, давай! Махай на градя за 3 метра. Та бригада е по-добра. Тук нещо ни влиза.
е? Тъй ли? Тъй, да. Изпала ме чупота смата. Това беше се попадам аз на... Не попадам на неподходящи. Ти си дъното. Да те видя, да те целувам, да те обичам. За спалкото на сълка. Началник, защо така? Кажи ми ти. Чакай, не чакай. Чакай! Каза, че никой не е казал! Да, Вижте докъде сме. Так му започваме. Так му започваме. Вътре ще слагаме покрива. Сайк! Байк. Айде. Заповядай на скамейката. Много си висок. Ето го. Та-да! Защо не е толкова голяма разлика между нашата техника? Това не е логалото. Благодарение на големия екип, който имахме. Това човек не мога да се правя на кой направя. С тези две ръце съм го направил да направя. С краката. Много на кефи. Много добре се получава. Единствено, големия плюс, че имаме много голям простор отпред. Но минус е, че много маничък минус, дали ще може да намерим хубави предета да го покрием. Дали ще правим само прозореца е там на това място. Отпреде няма. Що? Как ще правим прозореца? Аз виж трица прозорци. Имам ли кариеси? Да, не. Тук е улицата на високите бунгала. Не по стъргачите. Уол Стрит. Айде! И вече следващия път намерихме си и под. Ей, там е. Пода чака за следващата седмица. Там ще има прозорче. Нещо друго да го добавиш? Шкурих се го шафа и ми влязоха много неща в очите. Да, ими. За 2 дена толкова. Между другото. A few moments later. Пътуваме към Созопол отново за пореден път от буса. Взехме бусчето, тъй като ще ни трябва още малко амперия, тръби за ВИК и да, трябва да довършим още малко. Май месец трябва да сме готови. Да, движим се добре, благодарение и на нашите хора, които ни помагат. 15 стана? 13, ага, още. Ми товарим. Първо укрепваме основата като истински професионалисти. Както виждате е много стабилно. А после взехме и сложихме декинга, който се оказа въздушно импрегниран. Изкопахме дупка за кабела, без инструменти, но с много ентусиазъм. Ще го изкопаш. Ще разпъват. След това влезнахме в спор дали да сложим дограма или ветрозащитни нейлони. Ама ти не ме разбираш? Ама искам да е ефтино. Добре, ти слушай ми, ти казвам. Ама брат, искам да е ефтино. Справи снимка с това. Мале, какъв бус? Да не съм ръзнал този бус. Днес ни чака един много активен ден. Днес започваме, имаме да правим ВИК, да правим електро. Днеска ще се случват нещата, ще се случва магията. Тавана ще правим, ламперия, дюшеме. Днеска ще е деня. Това е момента, в който си личи кои са тези, на които им пуга. Това е момента, в който доказваш от какво си направен. Днес е деня. За днес трябва да покажеш кой си, от какво си направен. Путин коуч!